На здраве, соколи мои! Дано видеото малко в тая вечерна обстановка се види добре. Това е специално за Калинукс и за никой друг. Трета, четвърта и пета ръка. Защото той се чудеше откъде да намери трета. Аз след това ще взема апарата, за да покажа по-отблизо. Това е една от ръцете, която, както виждате, може да се върти, да се застопорява във всяка посока. На нея даже има закачено едно острие. Тук е втората ръчичка, която е на една мека връзка, която може да дойде да се съешат двете сгоди една с друга и да свършат някаква обща работа. И тук отгоре има още едно трето малко чираче, което може да върши различни неща, като слиза надолу или отива там, където му е мястото. На тази хубава площадка има една права площадка, на която могат да се е много здрава, могат да се заварява, да се слагат неща, да се нагряват. Цялото това всъщност не е завъртяно около това да може да се заварява спокойно, защото цялото има маса от край до край. И тук има останало от времето, когато правих опити за леене у дома. Секунда само. Ето апарат идва наблизо. Тук има една малка площадчица, на която се слагаха разни неща, когато трябваше да се греят с горелката, за да минава през дупките. Ето това е този ключ с острието. Ето го горе малкото чираче, което върши много хубава работа. Може да се слиза надолу, да се застопори. Това пак е чирак, разбира се, но просто така съм сложил. И цялото това нещо е безкрайно удобно при всякакви финни заварачни дейности по ножовете. Ето, изтеглям се назад. Калине, честито, ще ти помагам. Чао!